И сега, ето го. Сашо. Малко не се вижда. Ей! Ти нямаш такъв. Малко не се вижда, защото е на сянка. И сега Ради слабака пази. Той дали ще вкара? Обаче няма вкара. Айде. Айде. Майко, какъв крив шут! Мале. Алитка. Тя не ще да се снима. Опа! Слабака теча! Дали ще се спане? Бъде той ще спъва. Ай, спани се, бе. Вчера се спана. Пак. Не ще. Го малкия Сашко. Съм литъл. Ам ще му вкара. Го ония собака, къде стои на два крака. О, има. С боца. Посочвам боца. Аре би. Той би следвия квилата в шут. Ай! Слабак. Ай би. Не можеш! Кьопав! Аз ти казах, ма ти не ми вярваш. Аре би пъти, бе, коте! Аре ще бил без тебе. За малко. Я топа на плаш. Аз ставай, бе. Его. Аре би. Аре би, че ще бия аз. Аре бе. Сега да си. Това ще бъде го. Сега се сменят. След малко ще почнем пак. Ето ни пак. Сега Ради Слабака ще бие. Крив шут. Това не беше гол. Ето, приготвя се. Ето го. Това дали ще бъде шут? На Валентин. И това е мале! Слаб шут. Слаб и крив шут. Вижте го къде отива. Ще приближа малко. Това дали ще бъде гол? Като циганчета са. Вижте, като циганчета са. Като циганчета са. Вижте, като циганче. Трябва да видим тая. Тя не ще... Само да ви кажа, не снимай Литка, бе, педал. Знаеш, що ме наричат Саш Малилта? Не, Защото съм малък. Защо ще ме бие един шут? Не, съм слаб. Слаб съм. Точно ти е прекора. Вижте ги като циганчета са. И тя е... Гледал като циганче. Това шут не се види. Абе ти колко шута би? Пауза. Вижте го циганчето. Този шут ще го видите финалния. Това дали ще бъде гол? И това... Не видях какво беше. Тия ще играят пак бате pauzabg.com. Шегувам се. И ето сега пак ще бия. Сега, дами и господа, въпреки че тук има една, бият по 3 удара. Биете по 3, да знаете. Ето го циганчето. Арби, бе! Снимат ми се пръсти. И това... Дали ще бъде гол? Дали няма да бъде гол? Това няма да бъде гол. Какво не е там, бе? Това е някакъв травестит. Това... Дали ще бъде гол? Няма да бъде. Няма да бъде са. Няма да бъде гол. Много ревеш и Няма.
После ще снима той е там. Ето го. Така. Аре, вкарай ме! Аре, бе! Майчо! Аре, би, бе! Моля те, бе! Ай, моля ти се, бе! И това е... Гол! Спрях го на пауза за малко. Последна, бро. Ай, вкарай, моля ти се, вкарай, бе! Вкарай, бе, искам да игра срещу тебе! Моля те, бе! Не ми се смей, бе! Не ми се смей! Тихо, бе! Хе-хе, пак го спрях на пауза. Давай! Много добър е той. Ама честно да ви кажа,